за теб. Блеки. Ай. Чакай се, ще му накъпи детето. Детето 100% ще го накараме да върви. Каква си малка душичка, душичка. Малка душичка. Малка душичка. Малка душичка. Малка сладка душичка. Ма много си хубава, макак. Чучурко, я да видим какво има тук за Блеки. Блеки, Блеки, я виж. Виж, какво има тук, а? Хайде, Маслинка, отивай ти там. Блеки, я виж. Какво имаме за Блеки? Какво има за Блеки? Хайде, ела тук, Блеки, ела при мен. Ела при мене, Блеки, ела. Браво на момчето. Браво на Блеки, браво. Браво на Блеки. Браво на момчето, браво. Хайде, миличък, ела тук, ела при мен. Браво. Маслинка, ти какво? Ето и на Маслинка. Къде ходиш ти? Къде подкачаш? А? Красавец. Красавец, хубав си ми ти. Къде ходиш? А? Какво сега? Маслинка, ти не си за това шоу. Ето на Блеки. Айде, Блеки. Айде, Блеки. Браво на Блеки. Браво, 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 браво. Ела тук, Блекчо. Хубавото ми момче. Хубавия ми Блеки. Красавец той писан. Красавец. Прекрасен, да. Най-хубавото момче. Най-хубав. Най-красив. Най-добричък. Къде е момчето? Къде е Блеки? Хайде, ела тук при мен. Ела тук, ела тук. Къде де? Ела тук при мен. Ела, Блеки. Ела. Ела тук, Блеки. Браво на Блеки. Браво на момчето.